Здравейте, скъпи приятели! Това е Попитай Тенчев 5. Аз съм Траян Сарафов, за мен е удоволствие да ви приветствам, добре дошли. Да благодарим на нашите партньори, разбира се, Дома, Heineken, Shell, разбира се, Unicredit, заради които имаме възможността да бъдем заедно, но най-вече благодарим на вас за вниманието, което проявихте и за времето, което ни отделихте. Ще си говорим за сезона в Формула 1. Ще имаме прекрасна изненада само след секунди от едно име, което със сигурност вълнува абсолютно всички ни. Кое е то обаче, ще разберем само след секунди. Сега, разбира се, да приветстваме моят колега и приятел Иван Тенчев. Здравейте и добре дошли! Благодарим ви, че отново сте тук, че отново сме заедно и ще имаме време и възможност да си поговорим пряко за всичко това, което е интересно, което изпращате като въпроси и на което трябва да отговаряме много по-късно във времето. Така че може да почваме. Зоната е много интересен, но още по-интересно е, разбира се, представянето на Никола Цолов. И това е голямата тема за абсолютно всички ни като привържени на спорта. И Никола е с нас, ако се обърнете наляво, може да го видите. Никола, да те приветят на ИТЕС, добре дошъл. Извинявайте. Никола, имаш цялата ни подкрепа и тази на абсолютно всички, които са в момента в залата. На първо място, как си, къде те намираме и какво можеш да ни споделиш за това, през което премина в последните няколко седмици? Здравейте. В Испания съм в момента, в Валенсия днес се прибрах. Леко изморен, често казано, полето беше в 5 сутринта. Но да, сега чака огромна подготовка срещата няколко седмици. Предишните няколко седмици, т.е. една бях в България, където, нали, имах доста срещи, доста ангажименти, с които бях заед и нещата изглеждат доста по-светли от всякога, нали, за до годината. Какво е твоето настроение и очакване преди 2025? Настроението е добро, очакванията също са добри. Има някои промени, с които съм щастлив и съм горд, че ще успеем да ги направим. Нали, още нищо не може да се каже толкова рано, но сега ми предстоят Формула 3 тестовете в края на годината. Другата седмица и после по-другата. С които, нали, се види как се стоят нещата и след това ще бъде доста интересно, понеже до година имаме нова кола в Формула 3, нови регулации, така че нищо не се знае кой отбор ще е бърз, кой е бавен и така нататък. Това, което се знае обаче, че изпрати една страхотна 2024-та с страхотни резултати в хода на първенството. Кое е нещо, което лично ти сам за себе си можеш да оцениш като определен детайл през тази година, който ти помогна страшно много за развитието и въобще какъв е най-големият урок от всичко това, през което премина през тази година? Ами те двете неща, двата въпроса свързват в крайна сметка, понеже нали, сезонът с доста голямо напрежение, доста големи очаквания от мен да се справя добре, нали, да се боря още от първото състезание за победи, което се случи реално, но нали, заради технически проблем, за жалост, първото състезание не успяхме да го спечелим, въпреки че водих през цялото време. И това може би малко ме вкара в лош ритъм, в който аз исках да докажа, че това състезание трябваше да го спечеля. Нали. И опитвайки се да го докажа това, може би се пренатягах, слагах доста напрежение върху себе си с цялото нещо, което ме вкара в този лош ритъм, в който влязох преди, нали, май месец. Бях доста зле, така да кажа, чисто ментално, може би, понеже резултатите не се получаваха, нищо не ставаше добре и аз си мислих, че това е, нали, края. Това е възможно да е края на последния сезон за мен в формулите. И тогава си казах, виж сега, ако може да е последния сезон, това, което мога да направя, да се насладя възможно най-много. И като отидох в Лондон, това почна да правя. И може би това почна да ме отключва врати и ме успокои доста, понеже, нали, забравих защо въобще съм почнал да го правя този спорт, което е да се наслаждавам на това, което правя. И в момента, в който почнах, нали, да се отпускам, нещата почнаха да се случват от Монако.
всичките тези турбуленции, дори чисто емоционално, може би, това лутане нагоре и надолу, може ли да разкажеш на всички от твоя гледна точка лично ти как преживя тези неща, какво е нещо, което ще можеш да използваш и ще го използваш като сила през 2025? Ами точно това, което обясних, нали, бях влязъл в, така да се каже, депресия, може би, през март, април месец, което не беше приятно въобще. За първи път ми се беше случвало, но по начина, по който успях да се върна, и то с изведнъж с победи и, нали, добри резултати. Какво ти помогна в този момент? Какво ти помогна? Точно това, да се, нали, това, дето го обясних, да се отпусна, да се наслаждавам на това, което правя. Понеже бях забравил да се наслаждавам и само се слагах напрежение. Супер, Никола, аз имам два въпроса, разбира се, свързани с техниката. Кажи ми, на тестове, на тестовете ще карате нови автомобил в симулатора, пробва ли го? Как усещаш? Каква ще е промяната? Мислиш ли, че ще ти пасне повече? Нали, за жалост, още нямаме модел на симулатора от новата кола, нямаме достатъчно информация, никога не сме я карали. На тази година на тестовете все още, за жалост, ще караме и с старата кола. Така ли? Чак януари месец. Чак феврари месец, да. Няма да научим много, иначе до тогава и няма да знаем реално какво да очакваме. Затова се надявам да се справим добре като отбор. Добре, какво можем да ти помогнем ние тук, толкова отдадени на спорта хора? Еми, разбира се, винаги с подкрепа. Както знаете, спорта си скъп и това винаги сме търсили до момента финанси за сезона и като цяло за подготовка. Отворили сме кампания за дарения, всеки с каквото може да дари, чисто финансово от тяхната възможност, което, нали, доста ще ми помогне най-много в тестовите дни, които се правят преди сезона. И да, той линк ресен се намира в Instagram, в биото ми или в платформата BG. Супер, ми освен да ти пожелаем успех и ще стискаме палци и ще бъдем до година във възможно по-голяма част от сезона с тебе. Друго, какво да ти кажа? Хубави и щастливи и успешни дни. Много благодаря. Много мерси. Подобно и на вас успехи. Благодарен си на Никола, разбира се, за отделеното време и за това, че имаше възможността за това да бъде с нас. Но сега да поговорим за Формула 1 и за сезона, който гледаме до този момент. Общо, може би, да започнем така и всички си задават въпроса. Някой предполагаше ли след първите три състезания, че ще стигнем до подобна битка сега? Не, аз мисля, че първо никой не предполагаше, че сезона на Никола толкова добре ще се развие, както се разви в крайна сметка. Стискаме палци наистина, защото това, което се случи в последните седмици, говори, че, тъй като ще има такива въпроси, аз съм сигурен, говори за това, че той ще направи следващата стъпка. Със сигурност още една година Формула 3, вече ни по-добри резултати Формула 2. И цялата тая година наистина започна много, много странно. Започна много сухо и за него, и за спорта. И адски много хора смятаха, че едва ли не след първите състезания всичко е ясно. Но аз изпомням още предишната ни среща, преди сезона да започне, на която стана дума за това, че окей, Red Bull започват с предимство, но останалите постепенно ще се доближат. Сега те се доближиха не само, но успяха и да ги изпреварят, и то това се случи доста по-рано, отколкото много хора смятаха. И според мен това е наистина една забележителна година, която гледаме в момента, и стана супер интересно. Така че причините за това са много. Предполагам, че пак такива въпроси може да има, свързани с как така се случи. Случи се така, че в крайна сметка Red Bull отидоха твърде напред в развитието на колата. Тя започна да излиза от добрия ритъм на работа. Останалите намериха верния път, защото то се виждаше още в края на миналата година, че те все по-добре разбират тази технология на тези автомобили с притискане от пода, 70% от притискането идва от пода.
И сега големия проблем, нали, който възниква и който хората винаги търсят и обяснение, защо едните сбъркаха, другите сбъркаха, единствените, които не са сбъркали, е Макларен до момента. Причините са много. На първо място се смята от техническа гледна точка, че причината е свързана с аеродинамичните тунели. И с това, че в аеродинамичния тунел лентата се движи с 180 км в час, т.е. ти никога не можеш да накараш въздушен поток да върви с 360, колкото реално се движи. Освен това, модел е 60%, т.е. той е по-малък, дължината на тръбите на Вентури е много по-къса, отколкото е реално. И когато въздуха вътре се завихря, той симулира, ти можеш вече с математически уравнения да изчислиш как точно се случват нещата, но когато колата излезе на пистата, винаги може милиметър-два да се получи разлика, да се докосне в земята, да възникне подскачане, както стана при Ферари, като сложиха пода, или да се загуби баланса. Аеродинамичният баланс при Red Bull се загуби, защото аеродинамичният център на тежеста се изместваше твърде много напред или твърде много назад, в зависимост от скоростта. И се губеше контрол над предната или на задната част. Те затова казаха на Монца. Монца беше ужасно състезание, точно това е най-бързата писта. Защото при 300 км в час аеродинамичният център на тежеста при така формирания техен автомобил отиваше твърде много напред. Предните гуми се натоварваха, задните оставаха свободни и при влизането в параболика се губеше скорост, износваше се и така нататък. Когато ти настроиш колата, примерно с теглото да отиде назад, недозавива. А то недозавиването в бавните завои е принципно проблем при тези шасита. И това са, как да кажа, това е сърцето на проблема, който имат в определен период от сезона и Ферари, и Мерцедес, и Ред Бул. Макларен, може би заради новия тунел, заради това, че те използват най-модерната технология в момента при симулациите и евентуално, разбира се, работата на хора, като Питър Продомо с огромен опит и дошлия от Макларен, от Ред Бул, простете, Маршал, успяват до момента да се предпазят от тия проблеми. И това е чисто технически, нали, как се случиха нещата в сезона, защото много хора питат, добре, да, ама как така стана, те бяха толкова напред. Бяха напред, но следващите стъпки, които направиха, всъщност ги върнаха назад. И сега направиха един пот, който е смесица от различни елементи в Баку, които вече са използвали. Нали, те използваха стари тръби, решения, отстояние между предната гума и началото на тръбите, ръбовете на пода, за да постигнат ефекти, които познават. И така горе-долу се стабилизираха и направиха едно доста прилично състезание в Сингапур, примерно Red Bull специално. И затова изчезнаха, но шанса за тях също беше, че Ферари се провалиха в квалификацията. Иначе реално трябваше и Ферари, и двата Макларен да са пред тях. Макс трябваше да е пети. Така че това е от така гледна точка развитието на сезона, но това е само един от многото аспекти. И най-големия въпрос остава, могат ли Макларен да вземат титлата? Титлите всъщност. Да, тук наистина е много, много интересно, защото да, чисто математически, разбира се, титлата на конструкторите, ако Red Bull не направи някакво чудо в щатите, нали, сега с следващата порция решения, титлата при конструкторите изглежда, че вероятно ще бъде за Макларен. Но ако и при Макларен, значи аз изпомням Стела на Монца, Андреа Стела на Монца на неговия брифинг вечерта, каза, бе, аз да чукам на дърво, до сега при нас не е станало, ама при другите всичките стана, ама може и при нас да дойде, нали, не знаеме кога може да се получи грешна стъпка, но Макларен прави много малки стъпки. И според мен те ще запазят това ниво, сега щатите, Мексико, но не е ясно, нали, дали Red Bull, дали Мерцедес, дали Ферари няма да успеят да се справят. Ако Red Bull успеят да се справят и да решат този проблем, могат със сигурност поне едната титла ще запазят тая на Макс. По принцип и Макс с карането си, с уменията си запазва един добър баланс, нали, в крайна сметка, ето той най-тежките състезания Баку и Бахрейн,
и Сингапур, които бяха, той взе някакви добри точки. Така че може би едната титуша за едните, другите за другата, но пак казвам, много е рано. Има този огромен месец, в който живеем в момента, може пак да промени картината и да отидем в някаква друга финална фаза на шампионата. Който е есенна пауза, но не е като лятната пауза, тъй като работа продължава. Тук се работи денонощно. Всеки има право да работи за разлика от лятната пауза. Заповядайте, цената е ваша. Здравейте. Честита годишнина на списанието. Първо, имам един въпрос към вас специално, инженер Тенчев. Споменавали сте неколкократно за личности от света на Формула 1, които са ви направили така много силно впечатление. С излъчването си, с мненията си и така нататък. Един такъв пример, който аз спомням, е Ники Лауда. Споменавали сте го. Има ли обаче такива в обратната посока, които да не сте останали с толкова добро впечатление? Един такъв пример, който аз имам подозрения, е вече покойния Серджио Маркионе. Така ли? В някаква степен да, специално към Маркионе. Аз имам отрицателно отношение поради начина, по който той изобщо работи в автомобилната индустрия и факта, че съсипа марки, които имаха хилядолетна история, нали, айде да не е хилядолетна, дългогодишна, столетна, просто е само потвърждение на тази теза. Факта, че в момента Фиат е една съвсем скромна марка на фона на това, което беше и така нататък, и така нататък. И от тази гледна точка по никакъв начин не смятам, че той вършеше добра работа и наследството му е добро изобщо за автомобилния бизнес. Специално за Формула 1, това, което се случи с Ферари, в някаква степен също не мога да припиша като някакъв принос, който той има позитивен, но както и да е. Нямам никакви лични впечатления от този човек, освен че съм го виждал на пистата, нали, на 5-6 метра бил е гост или някакъв автомобилен салон. Кажи за личните впечатления. А личните впечатления, да. Има, разбира се, и негативни лични впечатления. Примерно, Ярно Трули беше един ужасен пилот за взимане на интервю и заобщо за каквото иде. Нали, веднага ви дам като пример. Повече от три пъти мисля, че сме правили интервюта с него, тъй като той беше в силни отбори, в крайна сметка беше добър пилот, нали, едното тя го разделима от другото, но беше ужасен за интервюта. Росберг не обичаше също интервюта. Росберг, като цяло. Росберг също. Сега напослед това става модерно. Как сега модерно. Е журналист, да. сега говори много повече, но пак е, как да кажа, не съвсем искрен в голяма част от нещата. В негативен план, какво друго, нали, като лично впечатление мога да кажа, то не е негативно, просто е свързано с това, че е много по-трудно, примерно, било винаги да се вземе интервю от някой от Ферари, от някой от Мерцедес, от Макларен, макар че разликата е голяма. Смисъл, каквото и си говори, може би за мен, поне в момента, Траян има също добри спомени. Най-професионалният начин на общуване с медиите има Мерцедес. Значи, тъй като Брадли Уорд, техния директор комуникации, както се казва, е бив журналист, колега, познаваме се от времето, когато той беше в F1 Racing, човека е изключително приятен и разбиращ желанието на, примерно, имаше 70 души лист за чакане за интервю с Хамилтън, нали? Но когато го помолих и го попитах възможно ли изобщо нещо подобно се случи, той каза: ти ми пиши къде ще идваш. На по-такия състезания като това в Баку нещата се случиха, защото примерно имаше слот, един французин не дойде и нещата се получиха за нас. Но мисълта ми е, че той никога не е разделял хората според националност, според огромност на медиите и нещо подобно, докато в Макларен и Ферари
но то е свързано с самите, с самите отбори. Те просто са много големи, интересът към тях и винаги е изключителен. Но има и, подобрение в тази. Има тази подобрение, да, и все пак, нали, България, каквото и да е, колкото и да сме им симпатични и каквото и да е, е остава в страни. Така че това мога да споделя. Всички останали отбори, особено по-малките, няма абсолютно никакъв проблем. Пилотите са супер професионални, 99%. И да, има някой пак по-свити, да речем, но, но повечето са много приятни и много професионални в изпълнението на, на работата си. С Макс Верстапен, примерно, също. Интервюто беше много приятно. Имал съм възможност два пъти дори за Кристиан Хорнер, просто някакво да говорим. Red Bull също бяха изключително в годините и до ден днешен, разбира се. Сега вече тая ситуация от началото на годината е малко по-сложна при тях и затова беше по-трудна комуникацията. Но, но Red Bull промениха целият дух в падока. Когато Red Bull се промени, се появи с енергийната станция, те канеха топ шефовете, топ готвачите на света в отделни уикенди да правят някакви неща и бяха поканени абсолютно всички хора от другите отбори, медии, всеки един комисари, нали, могат да се качат на енергийната станция и да и ставаше нещо различно и веднага след това се отвориха и започнаха промените. Да, сега ковида затвори всичко това и промени нещата, но при тях също нещата са много, много, много приятни. Така че това е негативна, позитивна страна. Аз ако мога да допълня във връзка и с това, което и ти каза преди малко за отношението към българския пазар като цяло, когато имахме възможност, вие спомняте 2009 и 2010, когато бяхме в предишната телевизия, когато имаше тази финансова възможност, разбира се, да отразяваме спорта на живо, тогава беше огромна, огромна битка за това да може да бъдат победени и колегите, и самите отбори за това да имаме възможността за това да се докоснем до, до пилотите, защото от тяхна гледна точка пазара в България какво предоставя като някаква невероятна маркетингова, рекламна или каквато и да е била възможност. И всичко, което можеше да бъде осъществено като контакт с тях, беше на база на, на личното отношение и на базата на това, че всеки един материал, като бъде завършен, винаги го изпращахме обратно към екипите, за да могат да се запознаят на сметка с това, че съдържанието, което създавахме за времето си, отивам в, в посока към, към по-негативните фигури, те бяха свързани сред нашите колеги от другите телевизии. Аз имам един страхотен спомен от Монако 2010 година. Тогава, ако се спомняте, Марк Уебър стигна до втора поредна победа и от тогава всъщност започна една възможност за него, затова той да се бори до, за титлата. Той, той беше до Абу Даби като, като шансове за спечелването на титлата и понеже в Монако абсолютно всичко е безкрайно тясно, като, като пространство и като падок и като всичко. И факта, че бях на 21 или на 22 годишна възраст, аз тогава казах, въобще не ме интересува, Sky, не, то не беше Sky, беше BBC, RTL и така нататък. Нашето място си е нашето място и на Себастиан Фетел отидох буквално на първа линия. И Тед Кравиц тогава, той беше в, в BBC, го чух как към Брита тогавашната, тя беше пиарка на Фетел през цялата му кариера, независимо от отборите. И изроптава в смисъл на кога ще започне да се дава приоритет на големите телевизии първо, а не на малките, на което аз му казвам. Ти една студена вода и си изчакай. От там нататък имахме малко по-турбулентни взаимоотношения с него, но пък с Джейк Хъмфри, който сега има страхотен подкаст, който води, той беше водещ тогава. Бяхме в отлични взаимоотношения, така че това е една динамика в битката за ефирно време. Да, така е. Не може всичко да е цветя и рози, никога не е било. Да, за ситуацията в Макларен искам да ви попитам, вашия коментар да чуя и по-точно за това, че те не фаворизират за сега Ландо, което не съм сигурен в математиката каква е, но може би той ще да има 10 точки повече, което в крайна сметка състезанията не са толкова много и може да е решаващо. За или против отборните заповеди? Да, да. Да, да. Много дълга тема, много интересна, разбира се. И стара. И стара и с много за и против. Значи, аз мисля, че дори ние го коментирахме това в едно от студията, че Макларен, според моето лично впечатление, пак от последните състезания, на които съм бил, е, че Макларен и в момента, може би, сега вече, да, особено след тази доминация, която видяхме в Сингапур,
повече си вярват, че наистина могат да спечелят с пилот, с Ландо. И до един момент те сякаш искаха да запазят по-добър имидж, така както Red Bull, примерно през 2010 година. Много хора се учудваха защо не дават приоритет на Марко Ебер в Бразилия да спечели, а оставиха Фетел. И така, вижданията по този въпрос са две. Първо, че те искат да запазят дух и така присъствие сред феновете, сред всички като един супер готин отбор, който не дава приоритет на един от пилотите си, а наистина е истински добре измислен екип и двамата са равни. Това е едната теза. Другата теза е, че Извинявай, че беше перфектен контраст с Ферари в тази година, които фаворизираха Алонсо пред Маса. Да, да, тогава точно така. И цялото, имаше огромен негативизъм, ако помните също Ферари, за това, което стана Германия. В Германия, нали, той е по-бърз от теб. И при Red Bull това беше тогава много позитивно възприето. И Макларан като един в момента наистина млад отбор, защото той Макларан в момента е доста далеч от това, което беше преди. Това е, нали, едното нещо. Самия Браун е доста, той американец, така много по такъв един начин спортен наистина гледа, бив пилот и все още нали, се занимава. Това е вариант. Другия вариант е, че който е по-скрит е, че Макларан навярваха много на Ландо и продължават да се съмняват в това, че той е способен да издържи психически на една голяма битка. И в по-дългосрочен план залагат на Оскар, защото чисто психологически голяма част от всички, които наблюдават формулата, виждат, че Ландо дори в това състезание, което беше тотално доминиращ, направи три грешки. Нали? Не се оказаха фатални, спечели, но сега дали е загуба на концентрация, дали от нещо друго. Веднага се появиха коментари. Да, ама ако беше Макс или Хамилтън или Алонсо, нямаше да ги допусна тия грешки. Така е, може би е така, но има такова подозрение, не казвам, че е така, че по-скоро те залагат в дългосрочен план на това, че Оскар ще бъде голямото име и искаха Оскар да се съгласи да помага на Ландо, което се случи след Монца. И така, а това, че те загубиха много точки е абсолютно безспорен факт. Загубиха много точки, както той самия каза, аз не карах на нивото на световен шампион. Допусна грешки, отбора допусна грешки, нали, стратегически това, което и се случи и на Имола с късната атака и на Силвърстон и така нататък, и на Спа дори. За мен е това решение, което те взеха за момента, за този отбор, който виждаме като развитие, като потенциал, е добро. Защото имиджа на Макларан в момента е добър. В смисъл, никой не ги упреква толкова агресивно. Да, може да има, нали, крайни фенове, които казват, да, ама те ще да подкрепят Ландо. Нали, сега даже виждам и упреци към британските медии, които имаше такива изказвания, че да, трябваше да му дадат победата в Унгария. Но има и доста голяма част от публиката, може би на която разчита Макларан като подкрепа, в която смята, че това е добър вариант. А ако Ландо загуби титлата с 10 точки или по-малко? Ако Ландо загуби титлата с 10 точки или по-малко, загубата ще е огромна. От друга страна, ако те спечелят титлата при конструкторите, какъвто и да е резултата при пилотите, може би резултата ще е позитивен. Много е трудно това решение да се вземе. Значи, ако си спомняте какво стана с Шумахер 2002-2003 година в Австрия, това специално списание сега, което направих на специален брой, извън регулярните броеве, които правим в интернет, и пак се връщаме към тия събития, не знам кое е по-доброто в крайна сметка. Сега има следваща теза, че Марко Ебер, бидейки менеджер на Оскар Пиастри и така с лошите спомени от начина по който в
Red Bull се отнасяха към него, и то в частност доктор Марко, е подписал специален контракт за Оскар, при който той не може да бъде поставен в позицията на втори пилот, вероятно пак без да се съгласи, нали, както сега се случва. Така че не знам, аз честно казано, казвам ви от моето така впечатление, което беше примерно пак от срещите с Стела. Стела беше в един, когато естествено беше зададен подобен въпрос след Унгария, и той каза: ма хора, вие наистина ли си мислите, че ние може да настигнем Макс? Нали, той един вид е супер силен, те са супер силен отбор, а ние правим грешки. Нали, буквално така се изрази. Той е много откровен, той в крайна сметка е инженер. Сега, дали те самите не се подценяват, е друг въпрос. Самия Ландо се подценява 100%. Това също е проблем, с който те трябва да се справят, защото самия Стела казва, той винаги смята, че чашата е наполовина празна. А всички шампиони смятат, че чашата е наполовина пълна. Няма шампион, който да не е убеден, че ще спечели. Ландо се съмнява в себе си. Не знам. Иначе като скорост, като талант, абсолютно безспорен. Той е по-бърз от Оскар. Това също няма никакво съмнение. И затова е много трудно, но то да управляваш отбор във Формула 1 си е много трудно. Особено с такива, както те имат страхотни момчета в момента. Но има много, много страни въпроса. Не знам, чисто за мене, така, нали, тъй като въпросът беше какво е моето мнение, аз винаги съм смятал, че резултатът трябва да се използва на 100%. Тоест, че те трябваше да накарат Оскар да даде победата на Ландо в Унгария. Това е 100%. Защото никога няма да забравя Жан Тод в Австрия, нали, тогава бяха още ни тенти, и той стоеше на метални масички, такива алуминии, и Найджел Рубък, който тогава беше водещия журналист в Аутоспорт, и го гледа и му казва: бе, Жан, вие сте на светлини години пред останалите, защо ви трябваше да правите тая смяна и да вземете победата на Барикело, за да дадете на Михал. Така и така ще спечелите, нали? Сигурно юли месец ще сте шампиони, то така и стана. И Жан Тото го погледа и му каза: защото от мен се иска да стана световен шампион. Нищо друго не е важно. Нищо друго не е важно. И сега, окей, имиджа на Макларен ще е добър, ама ако загубят титлата, ще бъде страшно разочарование, нали, ако за тия 10 точки. Но пак казвам, не знам, те самите може би още не си вярват, макар че би трябвало да си вярват, при положение, че водеха с 30 секунди. Окей, Сингапур е много специална писта, много различна писта. Да видим, щатите ще бъдат наистина, може би, следващия супер ключов етап от сезона. Има и друга гледна точка обаче. Ако Макларен пък стигне до титлите, тогава те ще защитат точно тази част от публиката, която пък не споделя това мнение за това, че трябва да се дава примат на един или на другия пилот. А за Макларен аз си мисля, че тяхната ситуация дори не може да търсим исторически паралел, защото в случая с Марк Уебър и с Себастиан Фетел всичките тези обращения за това, че ние сме симпатичния отбор, който дава равен шанс на двамата пилоти, истината е, че искаха Себастиан Фетел да бъде първи шампион, в крайна сметка, защото той е от тяхта академия, докато Марк Уебър на небе. В случая с Макларен обаче, дори между другото и за Алонсо, и за Маса в Ферари, тогава нямаше колебания, че Фернандо Алонсо е по-бързи от двамата пилоти. В Макларен обаче има такова колебание. Ландо е по-бързия в къса серия от обиколки, в квалификации, но поне от видяното до този момент Оскар е много по-стабилния в състезанията и някакси въобще не е толкова сигурно кой измежду двамата би имал по-голям потенциал за това да стане световен шампион. И затова мисля, че тяхната ситуация е по-трудна, но пък аз не споделям тезата за това, че категорично трябва да бъде фаворизиран един или друг пилот в определени ситуации. Алонсо Маса със сигурност Алонсо, но Фетел Уебър, Пиастри Норис, не мисля, че следва да е толкова ясно това решение. А пък ако се върнем за Унгария, ако бяха оставили Ландо да спечели, да, сега се чуват тези мнения, а защо не го оставихме? Обаче тогава някакси мисля, че света щеше да реагира много, много негативно и щеше да наруши този позитивен образ, за който Иван каза, че ще изгражда. Не, много е сложно наистина, защото ако те изобщо имаха подобна политика, вероятно нямаше да загубят Монца. Или ако те бяха ясно поставили
така предварително условия на един и на другия да не се състезават изобщо, повеждат първи и втори, блокират, Люкляр нямаше как да влезе между тях, темпото им беше достатъчно добро и вероятно щяха да направят едно-две на Монца. Но дискусията пък щеше да бъде тласната в това, убиваме състезанията по този начин, не ги оставяме да се състезават. Все неща, които сме чували. Така че. Да, много са вариантите. Да видим наистина какво ще се случи. Така че ето, ние дори с Триан имаме различна гледна точка към този въпрос. За мен историята на Формула 1 показва, че отбори, които са давали равен шанс на пилотите си, са губили. Франко Уилямс е най-добрия пример във всяко едно отношение. Той е загубил поне три световни титли от това, че двамата му пилоти са имали равен шанс. Иначе като неопитност в действията, те Макларен действително демонстрира такова в хода на състезанията. Обаче мисля, че по неправилните причини, може би без и самите те да го осъзнават, обаче те печелят страшно много на сцената, на публичното мнение. Може би и без да искат дори. Но абсолютно всяко едно решение в момента работи в тяхна полза за тяхната популярност и затова да имат доста позитивно отношение към тях като цяло. В края на сезона обаче, ако загубят пилотската титла, всичко това може да се обърне. Въпросът обаче е, че ако я спечелят, тогава мисля, че Макларен ще влезнат в една изключително добра серия и въобще един период за тях, и ако пренесат това отношение и през 2025-та, това ще бъде много, много силен завършек за тях, за тази настояща ера от спорта. Вероятно има и още гледни точки, нали, в момента просто, но това са най-така ясните тези в тая посока, какво се случи в Макларен, защо се случи. Има много критици, между другото, и на решението им в момента. Сега, не говоря, че цяла Австралия е възмутена, нали, откъде на къде, при положение, че той е направил по-силни състезания. Примерно Пиастри направи отлично състезание на СПА, направи отлично състезание на Силвърстоун. Ако на Силвърстоун не им беше объркана стратегията, той можеше и да спечели. Така че да видим какво ще се случи, и ако всичко това се запази като развитие в момента, Макларен наистина са абсолютни фаворити за следващата година. А как следващата година ще контролират двамата си пилоти, вече много интересен въпрос. Ако действително пък те имат предимство. Това е някакъв залог и сега дали примерно тази подкрепа, която Пиастри обещава, няма да има някакво отражение за до година, да поиска пък той подкрепа евентуално, ще видим. Но наистина тая тема е, тя е вечна. Нали? Когато се връщаме много-много назад в историята, има уникални състезания. Нали? Питър Колинс излиза от колата, сяда Фанджо, взима точки, разделят си. Фанджо е световен шампион. Просто неща, които са много, много интересни, много, много по-ясни, отколкото сега. Петя. Христо Менков, да. Разбира се, на първо място позволете да ви поздравя за 25-та годишнина, чудесна годишнина на Клуб S1 и на всичко, което правите така в полза на Формула 1 в България. Аз имам два въпроса. Единият може би да започна от по-пикантния, така любопитния в света на Формула 1 от последната седмица, а именно за съюзите между отборите. Сега те са или технологични, или на ниво собственост, както са Red Bull и да речем Alfa Tauri, ако така ги наричаме, но именно в последните 25 години знаем, че и Ferrari, Sauber, Ferrari, Haas, може би Mercedes и Racing Point пак бяха в такъв съюз. Има ли шанс от тук насетне да се премине към някакъв класически вариант отбор срещу отбор, всеки да бъде за себе си така във Формула 1, или съюзите ще бъдат бъдещето в Формула 1, и може би да споделите дали в миналото е имало такива съюзи, каквито и сега се срещат в света на Формула 1 и които така по някакъв начин предопределят спорта. И понеже Никола Цолов така се включи, приятна изненада, ако мога да попитам, така виждаме вече много пилоти има в Формула 2, които така преминават в Формула 1, чудесно се представят. Примери от тази година имаме Антонели, до година също ще бъде в Мерцедес. Дали
дали може да се помисли от гледна точка на техническия елемент, спецификацията на автомобилите в Формула 3 и Формула 2, могат ли примерно да станат по-мощни, да бъдат малко по-приближени към Формула 1 с оглед на качествата, които проявяват самите пилоти там, и да бъдат още по-конкурентно способни като подготовка самите пилоти за Формула 1. Възможно ли е нещо подобно да се помисли или са стандартизирани в момента развитията на болидите в тези серии? Благодаря. Значи, първо по първия въпрос, хора като Зак Браун настояват в новия Конкорд, който в момента се готви, да има специална клауза, която да не позволява обща собственост на един и същи субект в повече от един отбор. Тоест, компанията Red Bull не би трябвало да може да притежава два отбора, както е в момента. Той във футбола не би трябвало, ама те пак ги притежават. Да, това е дискусия, която се води, наистина, особено след това, което стана в Сингапур, нали, една точка, ама е отнета. И тук ще има някакво развитие. Сега, те разговори са много сложни и не знам по какъв начин ще се развият. Просто казвам, че това е дискусия, на всички прави впечатление, разбира се, защото при гласуванията за каквито и да е промени, при които трябва да се вземат мненията на отборите, когато ти разполагаш с два отбора, разполагаш с два гласа, нали, от общо 10, това са 20%. Ако ти имаш някакво техническо сътрудничество или някакъв договор, който си подписал и който включва не само изпращане за движеща система, но и някакви други обвързаности, както беше Заубър и Ферари на времето, това също би трябвало да се регламентира. Но как точно ще се случат нещата в момента, наистина мисля, че никой не знае. Разговорите са много сложни и става дума за много пари. Или в крайна сметка големия спор по-скоро около новия Конкорд е Бин Суен не случайно толкова пъти повдига темата, защо ФИА взима толкова малко. Значи Формула 1 генерира вероятно тази година с този финална сезона, който има, ще генерира 2 милиарда долара минимум приходи, нали, които да речем една лъвска част от тях, около 65-70% ще отидат за отборите. Те ще ги разделят, нали, според схемата и класирането си. Естествено ще има голяма печалба за Liberty. За ФИА ще остане една много малка сума. Той каза, всички се обръщат към нас и искат от нас ние да регламентираме спорта и да го правим на високо ниво. А ние нямаме капацитета и ресурса да го правим. Така че тук може да има някаква промяна. Сега Liberty не иска да има 11-ти отбор, който ФИА може би съвсем не случайно даде слот на Андрети. Нали? Защото тая игра с взимането на решение, при което участват 11 отбора, се променя с един глас. Нали, тъй като, примерно, при взимането на тия най-важни решения в F1 комисията участват отборите, участват представители на спонсорите, участват представители на домакините. И тук също има някакъв такъв интересен момент, но честно казано, за момента не знам дали това... мисля, че когато те се обединят всички срещу един, т.е. ще накарат Арби да бъде продаден по някакъв начин. Да не бъде част от Red Bull. Red Bull да не притежава този отбор. И да има някакви клаузи, вероятно в тия договори, които ще са за доставка на задвижещи системи, сега както, примерно, Alpine ще получава задвижещи системи от Mercedes, които да не позволяват подобен тип политическа връзка. Но как точно това се регламентира и как ще бъде проследено, много ми е трудно да кажа. Нали? Тъй не случайно едно време самите те се наричаха Пирания клуб, защото там е влизаш вътре и ако всички други се обединят срещу тебе, те унищожават. И ти не можеш да вземеш сам решение. Не знам, позициите на Red Bull като цяло отслабват. И предвид смъртта на Матешиц и връзката, която Матешиц имаше с Бърни. Защото те в някаква степен след голямата криза 2008 година, купувайки два отбора, спасиха Формула 1. Защото Ягуар беше един доста посредствен отбор, Минарди. А Минарди беше един от последните отбори. Самото им присъствие
добавянето на още спонсори, нали, с тях дойде Infinity и постепенно вкараха други големи компании. Сега Oracle, примерно, е основен спонсор и то с много сериозни пари, но вече картината е друга, настроенията са също тях, особено след доминацията от последните години, така че мисля, че като нищо може да го приемат и тогава нищо чудно и сега при едно оттегляне на Андрети да видим тая сделка, която всички очакват. Нали? Най-после всички да са доволни. Американците да са доволни, да вкарат GM евентуално в спорта, но пак казвам, това са хипотези, нищо сигурно няма в това. Ей, това няма да спре съюзите, защото да, дори да не са в един собственик, 94-та година сега ми избяга от спомена, но Жак Вилньов бе задържан от един от клиентските, така да се каже, отбори на Ферари тогава, по пътя му към това да достигне до титлата през 97. Забравих името, но това винаги е съществувало, независимо от това, че не говорим за един и същи собственик. Пък и плюс това отново, както казахме и във футбола, Red Bull намериха начини, по които да се справят с подобен тип регулации. Да, винаги ще се намерят поставени лица, които да са собственици, макар че интереса към купуване в момента на дялове в отборите във формулата е изключително голям, защото това става един много печеливш бизнес. Или не случайно всички се обърнаха срещу Андрети, защото срещу 500 милиона той щеше да получи слот, щеше да получи място, което след това може да продаде за 1 милиард. Т.е. да удвои и то доста сериозна сума пари. И това е. Сега по втория въпрос за техниката за Формула 2, Формула 3, Формула 1, те стават все по-близки в някаква степен. Значи, специално този нов болид за Формула 3, който сега Никола, аз затова го и питах дали ще го има възможност да го кара, той представяха го на Монца и обясниха много подробно, дори самия Бин Солоян, че той е много по-близък до Формула 2. Т.е. ако той сега направи един хубав сезон с тази кола, тя е по-тежка, по-голяма, но в същото време тя да е по-лека за каране, с 16-инчови гуми, каквито има в Формула 2, със същото гориво синтетично, и той ще бъде в една по-изгодна позиция при качването в горната категория. Формула 2 и Формула 1 ще имат, как да кажа, по-близки връзки чак след, тъй като колите са за 3 години в Формула 3 и в Формула 2. Значи колата, която ще се използва в Формула 2 от настоящия сезон, ще работи още 2 години. След това 27-ма година ще има напълно различен нов автомобил, който трябва да е много по-близък до Формула 1. А този от Формула 3, който се стартира от тая година, ще се използва 3-те години и след това ще отиде пак една стъпка напред. Те са абсолютно наясно с това, че трябва да ги доближат категориите, защото при забраната на тестове, всъщност тия момчета много трудно се готвят. А както виждаме, въпреки това, те са супер подготвени. Значи, това, което прави Колапинто в момента, е изключително. Не случайно вече се говори, че Ауди ще боташе, просто ще загуби, защото те ще се ангажират с него. Тъй като Колапинто няма място, защото за година те има договор с Сайнц. И ето, той е на супер ниво. Какво направи, нали, с появата си Оли Бърман веднага? Страхотно каране. Сега Тонели също. Окей, той са първа година във Формула 2. Прави страхотни неща. Според мен, мисля, че и тая тема сме коментирали, но Тото Волф малко твърде желанието му това да е новия Макс Верстапен е по-голямо от реалните постижения. Но колкото по-близо стигат до Формула 1, толкова по-скъпи ще стават и това толкова по-би пречило на... Да, но очевидно е изключителен талант, изключително бърз. Да, но това от друга страна е добре за Цолов, защото колкото повече влизат и то показвайки талант, сега и шанса му е, дет се казва, да направи изключително впечатление и разбира се да има подкрепа, да има достатъчно средства, защото как да ви кажа, мястото на Колапинто в Уилямс не е безплатно.
спонсорите, които са застанали зад него, които са помогнали за това той да вземе тая позиция, са дали едни доста сериозни милиони. Уилямс е получил добри пари за това, че го ангажира, сега пък получава и добри резултати, какво по-хубаво. Просто той е много близо, той е страхотно представене, не толкова като самите му времена до тези на Албан. Албан е безспорен талант, изключително добър пилот. И изведнъж идва това момче, което и във Формула 2 направеше кой знае какво впечатление. Така че има връзка и хората мислят по този въпрос, който вие задавате. Нали? Не е съвсем пренебрегнат от страна на ФИА. Много внимават как да развиват пилотите. Благодаря. Тук и там има... Краси, да. Здравейте, само да попитам да не предредих някой. Надявам се, че не. Аз имам два въпроса. Първият е, тъй като предполагам съм единствения с тениска на Серхио Перес в залата. Въпросът ми е към него. Смятате ли, какво е вашето лично мнение за представянето му в Red Bull? И смятате ли, че силният финансов гръб е главната причина той да запази място си в отбора? И вторият ми въпрос е, какво смятате ще бъде... Какъв е реалният потенциал на Ферари с Хамилтън през 2025? Благодаря. Значи по първият въпрос, със сигурност не е само спонсорската подкрепа. Значи те са абсолютно наясно с това, че при него се образува ефекта на снежната топка. В смисъл, едни лоши резултати доведоха до загуба и на увереност. Загубата на увереност доведе до още по-лоши резултати. Това го има при някои пилоти и според мен те си дадоха сметка, че това също е следствие на развитието на колата. И в момента, в който колата по някакъв начин промени характеристиките си, Чеко си възвръща и увереност и се подобрява. И втория аспект, който има значение, изобщо не говоря за спонсорската подкрепа, е комфорта и добрата атмосфера, която има Макс с него. В смисъл, ако те в някакъв момент ангажират пилот, който реши да се доказва, започват едни вътрешни напрежения в отбора, това ще ги дестабилизира. За тях очевидно е, че всичко се върти около Макс, нали? Няма нищо лошо, в крайна сметка спечелиха три титли с тая политика. Това е абсолютно изповядвана политика от Марко. Хорнер в някаква степен в началото може би се опитваше да балансира, но в момента и той смятам, че залага всички яйца в кошницата на Макс. Нали? Колкото и това да е странно, или може би не. Така че това са поне два важни компонента извън спонсорството, извън глобалното значение, което Перес има във Формула 1. Нали? Окей, да, вероятно и това има роля. Нали, защото когато се ангажира един или друг пилот във Формула 1, Хорнер и шефа на който иде отбор, има връзка и с Ливърти. Сега Мексико е изключително важен пазар, Южна Америка е изключителен пазар. Той е самия много популярен човек, нали, като личност. И това има значение, но пак казвам, не е това основния компонент, който доведе до запазването на неговото място в спорта. А в неговото каране има едно при анализа на неговото каране, на телеметрията, на всичко това, което той показва, особено в началото на сезона, се заражда тази тема, колата прави ли се за Макс. Тоест, че Серхио сякаш е ощетен от това. И интересното е, че колата е такава каквато е, но всички подобрения, които се правят по нея, отговарят на искането на Макс за това да бъде много чувствителна предната част на автомобила и да има тази убийствена острота на карането. Между другото, като се гледа и на живо, не само на телеметрия, на живо да се проследи този процес, е наистина нещо впечатляващо. Трети завой в Австрия, примерно, е много добро място, на което да се проследи, че и като стил на каране, Верстапен е много по-различен от 80% от пилотите на решетката. А Чеко при положение, че има много по-мек стил на каране, тази чувствителност на предната част на автомобил му пречи.
С това се сблъска и Алекс Албън, между другото, ако си спомняте. Беше абсолютно същото. И Албън, между другото, го разказа много интересно от гледна точка и на чисто психологическия натиск, за който спомена Иван. За това, че в един момент те влизат в режим на постоянно сравнение с Макс. Нали, в този завой той взима 10.5. Какво да направя аз в този завой, за да мога да ги стопя тези 10.5? И това е в следващия завой, в последващия завой, и оттам нататък вече се влиза в тази спирала. И Чеко попадна в същата спирала. Албан също беше в тази спирала, преди това беше и Пиер Гасли също. Въпросът е, че сега, когато колата започва да става трудна за управление, включително и за Макс, оттам дойдоха изказванията на Серхио, сега разбрахте, че колата просто е много трудна за каране. Да, да. Така че в този ред на мисли, попитахте и за личното мнение, оставането на Перес беше много логично за времето си. Защото кои бяха другите опции? Юки Цунода в партньорство с Макс Верстапен? Да. Нали, няма как да стане. Поради причини ясни на всички ни. И другия беше Лиам Лоусън. Лиам Лоусън, между другото, в ДТМ имахме възможност по Диема да гледаме два сезона, един или два сезона в ДТМ, когато Лиам Лоусън беше в Ферари Ред Бул с Алекс Албън. И Лиам Лоусън беше в битка за титлата до последното състезание. В Нюрнберг беше, мисля, състезанието. Загуби титлата, защото беше ударен от пилата на Ауди посредством отборни стратегии и така нататък. Но в този сезон се видя, че Лиам е убийствен като съотборник. В един сезон, в който се предоставя възможност на двама млади пилоти на Red Bull да работят заедно, Лиам във всяка една възможност, в която можеше да притисне Албан, той го правеше. И това със сигурност Хелмут Марко и Кристиан Хорнер и абсолютно всички в Red Bull го осъзнават безкрайно ясно. И затова от всичко възможно Серхио Перес със сигурност беше най-добрия вариант, защото видяхме, че и Дениел Рикардо в крайна сметка изкара последното състезание. Да, и в момента, в който те промениха колата в Баку, Перес направи много силен уикенд. Лековеш, той е злощастен инцидент накрая, имаше си едни добри точки, беше близо до подиума, вероятно щеше и да се качи. И така и нещата се връщат. Оценката е много комплексна при всеки един пилот за ангажирането му, за запазването на мястото или какво, или нещо друго. Аз мисля, че също съм го споделял, но спомням си един разговор с Дани Квят, когато Дани пробиваше още и го питах дали това, че Руснак е помогнало, защото тогава Русия, пазара, всичко беше в една съвсем друга ситуация. И той ми каза, виж, да, вероятно е помогнал, но не е това. Всичко, което те гледаха, беха разпечатки, телеметрия, скорост и колко пари дава. Това е. Просто, ако ти за да стигне до Формула 1, ли, вече оттам насетне друго. И при Перес нещата горе-долу по същия начин. Сега Перес самото влизане в спорта, нали, пак е свързано с големи инвестиции. Карлос Слим следеше зад него, помагаше, баща му беше влизал там някаква степен. Но той направи добро впечатление, направи страхотен първи сезон, втори сезон светло. Но не са само парите причината, пари, които остава. Не са нито националност, нито пари никога по никакъв начин. То, както виждаме, той ще си остане за 25-та година. Сега каква ще има колата за 25-та година? Нали, тук е следващия голям въпрос, който вероятно някой може и да зададе Ньюи и без Ньюи как се справят. Това е много интересно. Благодаря. Тук има. Не, там има. Там по-скоро беше отпора. Да. Там са двама. Да. Здравейте, честата годишнина. Един въпрос за Мерцедес. Смятате ли, че Ръсел тази година е фаворизиран? Ако да, защо? И няколкото добри състезания, които направи Хамилтън, особено, нали, Силверстоун, след това Белгия, защо не накараха Мерцедес да му даде, така да го бутне на предна линия? Подписали са сезона ли, може би, още от самото начало, или просто инат от страна Тото Волф? И това също е много, така, как да кажа, интересна и коментирана тема. Тото Волф, нали, директно си каза, че е разочарован и че той разчиташе на, според мен, едно, едва ли не, много години съвместно партньорство с Хамилтън. Но има пак специфика в карането на двамата и в работата на колата. Нещо, което говорим и за Перес. Хамилтън е много по-силен в състезанията, просто защото той работи много по-добре с гумите. Ръсъл е добър в квалификациите, но е много по-лабилен, много по-агресивен. Сега, окей, спечели Спа,
нали, с един стоп, което беше много... Абе, не го спечели, ама... Много интересно. Не, това там с, нали... Не, самия феномен, че той направи едно спиране и направи състезание и нещата се получиха. Но, не знам, честно казано, не смятам, че умишлено по някакъв начин отбора работи срещу Ханята. Нали? Дори самата група, с която той работи, той има изключително добри отношения с тях. Алонсо беше в същата позиция в Рено последната година. Нали? Той беше подписал договор с Макларен за 27-та година, а 26-та година, след края на 25-та, в която беше шампион, 26-та година пак стана шампион. Нали? Нямаше срещу него нищо от страна на отбора, напротив, те максимизираха успеха. А Хамилтън последните години, наистина, още преди да обяви отиването си в Ферари, тук се върнем към въпроса какво да чакаме пък от него в Ферари, защото не отговорихме на него, да. Работеше изключително много като тест-пилот. Той какво ли не направи за тази кола? И най-голямото му разочарование беше, че те не го слушаха. И те не го слушаха преди той да отиде в Ферари. Което не знам вече... Две години. Да, не знам вече от какво проистича. Или ако в момента може да има съмнение, със сигурност има съмнение, вероятно, може би основателни. Не знам, но не мисля, че Волф е то, който кара отбора да работи срещу Ханята. Нали? Просто не е в интереси на самия отбор. По-скоро тая специфика в Мерцедес, която има при техния автомобил, дава на Ръсъл възможност да е силен в квалификациите в една обиколка, да ги загрее гумите по-добре, но след това е по-колеблив. Хамилтън при такива условия, които имаше на Силверстон, то е номер едно. Те не могат да го победят. След това победата му, нали, в Белгия също, тя си беше 100%. Те бяха над всички останали в Белгия. Мерцедес беше най-силният автомобил. И с двете стратегии. Просто така че това е връзката, но не мисля дори, че там има напрежение. Значи в самия отбор. Мерцедес изглежда отбор, който работи изключително много и се опитва да се извади от трудното положение. И вече го прави. Защото те до един момент, до този пот, който не проработи на спа, и при тях, или както при Red Bull, както при Ferrari, и техния пот на спа, който трябваше да им даде допълнително притискане и по-добър баланс, не проработи. Е, сега го хвърлиха. Нали, вече сложиха. И ми така е, просто хем, това е един отбор с много... Ако говорим, че при Макларен връзките още се изграждат, Мерцедес бяха толкова години шампиони. Окей, при тях някои важни фигури ги няма, но все пак методологията е запазена. Нали, те са изградили начина, по който работят. И сега Хамилтън продължава според мен да е изключително силен. Просто техниката в момента не му дава. Нито на него, нито на Ръсъл. Ръсъл опитва нещо и той прави всичко, което е възможно. Още допуска повече грешки. Факт. Сега вече в по-дългосрочна перспектива какво се случи с тях е също безкрайно интересен въпрос, защото ако Тото Волф твърдо е заложил на Антонели, както се вижда, или другата позиция е за Ръсъл, но тя е за още една година. И при положение, че той опитва и вероятно прави всичко възможно при един не особено добър резултат на Red Bull следващата и последващата година, за да вземе Макс, Ръсъл ще си тръгне. Така че от такава гледна точка също няма много логика в това те да залагат на Ръсъл. Но пак казвам, да, има ги съмненията, хората със сигурност са много подозрителни, особено към подобни ситуации, но не съм сигурен, че това е случая в Мерцедес в момента. Пак казвам, те се опитват и излизат доста напред. Голямото разочарование на Льюис беше, че това, което той му обясняваше още от Тето Трян каза 22-ра година, просто той казваше тая кола, не може така, това. Нищо подобно. Те си продължиха в същата позиция. Даже миналата година, нали, позицията му в кокпита беше неудобна, нищо не се промени. Така нататък. И според мен това го разочарова в най-голяма степен. Хамилтън във Ферари. А следващия важен ключов аспект, според мен, беше, че във Ферари
му предложиха вероятно много по-чисто спортно, разбира се, много по-удобна кола, която да се създаде за него. И може би довода, че те водеха преговори тогава с Нюри, повлия. Защото той вероятно очакваше, че и той ще дойде. И тогава вече картината ще се промени в негова полза напълно. Нюи каза, че иска да работи с двама пилоти, но избра другия. Не, от двама. Нюи не избра другия, Нюи избра това, че ще бъде акционер. Значи най-важният елемент в избора на Нюи беше възможността да стане съсобственик на отбор. Нюи е от това поколение хора, свързани с автомобилния спорт, които помнят времената, както той самия го каза, между другото той май го каза и на самата церемония. Това си бяха частници, гаражисти, както им казваше на времето Енцо Ферари, дето си имат собствен отбор, и в този собствен отбор те си взимат решенията, няма корпоративност, има гъвкавост, има истински спортен дух. Рос Браун, Патрик Хенд. Значи това са собствениците. Защо Нюи си тръгна от Уилямс, когато Патрик Хед, когато Уилямс и Патрик Хед не му даваха дял? Тръгна си от Макларън, когато Рон Денис не му даде дял. Тръгна си от Ред Бул, защото Ред Бул се излиза в очевидна криза по една или по друга по тета причина. И отива в отбор, където ще е врата до врата с този, който ще потропа и може да му даде всички неща, които той иска. И като възможност да влияе върху политиката на отбора, и върху избора на пилоти, и върху това да си строи някакви супер коли, защото във Ферари, да, това щеше да е аргумент. Той може да направи нещо като Валкирия, само че във Ферари, дори повече от една, ма сега същото ще го прави в Астън Мартин. Или просто същото нещо. Мисля, че също го говорихме по време на от студията. Ако в миналото предишната му съпруга отказваше изобщо да отиде в Италия, нали, защото смяташе, че това е едно не съвсем добро място, сегашната, която е с корени от Южна Африка, нали, е много по-отворена, харесва Италия и децата им са големи. Не е проблема в преместването, който беше проблем при предишните оферти. Но сега пък съвсем нищо не се променя, нали, за него, освен че му се увеличава със сигурност възнаграждението още. Нали, той просто ще изминава тия 30 мили в друга посока, които от дома си, вместо до Милтън Кийн, ще отива до Силвърстън, те са 20 мили между двете. И просто ще си работи по един съвсем различен начин. Сега натоварването и очакването, че той ще направи нещо страхотно, обаче съществува. Но той е на 65 години, в крайна сметка, той самия вече го прави за удоволствие. Сега, другото, което Ферари според мен не му обещаха и не му дадоха, е това, което и те си го, Васьор го спомена. Те не могат да променят цялата си техническа структура така, както Нюи иска. Докато Строл може да направи каквото Нюи каже. Отутре може да ги уволни половината, нищо, че ги не е миналата година. Просто това е, той има пълната свобода и това е важно. И така че да видим. Но това също е много интересно. Според мен това беше част от решението на Льюис обаче, да отиде в Ферари. Защото с Нюи той някакси беше сигурен, че ще хвана посоката най-малко, макар че никога не се знае. Сега тия правила, днеска му разказах на Тариан, правих един материал за следващия ни брой на списанието, който е свързан само с 26-та година и това колко сложно ще бъде през 26-та година да се напасне аеродинамика с всички енергийни потоци, които трябва да се следят, двигател с вътрешно горене, с синтетично гориво, много специално гориво. Всяко гориво на големите компании ще бъде различно. Формула 2, Формула 3 е само едно. Или идва горивото, не можеш да играеш. Формула 1 ще има различно гориво, няма да се мери потока на горивото, ще се мери енергийната плътност и енергията, която двигателя използва. Ток, как точно направите
в какъв етап от движението ще се добавя ток, защото ще се генерира 8,5 мегаджаула, ще се използва 8,5 мегаджаула, ама това му казах на Триан, ако се тръгне само от една точка на една писта и се стигне до друга точка, ти трябва 7 мегаджаула, а ти трябва да имаш 4 мегаджаула минимум в батерията, т.е. ти не можеш да направиш цялото с ток и с натиснат педал на гъста. Страшни неща са, нали? И Ньюи как ще се как ще ги вкарат тия неща, дали той ще е най-успешния. Тук има вече доста неща, нали? Аеродинамично, може би Астън Мартин ще е най-силният отбор, може би Хонда ще направи също силен мотор, но дали пък новия пакет на Ферари няма да е по-добър или на Мерцедес, никой не знае. Сега всички подценяват това, което Red Bull може да направи, нали? Смятат, че Powertrain и Ford като ниво на технологии може би няма да са достатъчно силни, за да се успеят в тая посока. Ма дали ще е така? Хорнер каза, аз за какво взех 200 човек от Мерцедес? Нали? Просто ги взех, за да направят това, което трябва. И в тази връзка, нали, бъдещето е адски неясно. Сега 25-та година Хамилтън и Люклер ще бъде много интересно. За мен е като стабилност Хамилтън е абсолютно непробиваем. Въпросът е пак в тия тънки детайли, дали пък Люклер няма да се справи по-добре с тази кола. Гумите леко ще се променят за до година. Вече чисто психологически вътре в отбора как се развиват нещата. Люклер има предимство. Говори италиански, интегриране в отбора. Хамилтън има огромен опит. Борил се в такива ситуации с Алонсо, примерно, не само, и с Бътъл в някакъв момент дори, нали, двама британци в британски отбор. Не знам. Много е трудно да се прогнозира. Според мен, може би отново ще видим това, което и сега в Мерцедес, в някаква степен. Люклер категорично по-бързо в квалификациите, Хамилтън с повече точки в състезанието. Но да видим, просто зависи Ферари на какво ниво ще бъде. Добре си. И там е. И там. Да. Okay. Здравейте, Николай Маринов. Поздравления за годишнината. Да. На списанието имам два въпроса, свързани с Ферари. Първо, мислите ли, че ако не бяха няколкото слаби състезания в средата на годината, визирам Канада първо, след това Австрия и Великобритания, щяха да се борят и за двете титли, защото на мен поне и сега ми изглежда, че това е почти невъзможно вече. И второ, къде ги виждате в оставащите състезания от сезона и къде ще се намесят точно в титлата между борбата между Макларен и Red Bull? Какво ще е тяхната роля? Значи при тях се случи това, което в някаква степен виждаме и при Red Bull. Те започнаха добре, доста в крайна сметка силен автомобил спечелиха в Австралия, но след това те самите го обясниха и създадоха пот, който създава повече притискане, отколкото е нужно, и се върна подскачането. За да намалят подскачането, трябваше да втвърдят окачването. Като втвърдят окачването, загубиха предимството си на бордюрите. Стана Унгария. Да, просто то е скачени съдове. Едното пипваш и разваляш нещо друго. Те са страшно финни, те автомобили за настройка в момента, плюс тия изключително крехки и сложни гуми за работа. Значи това е огромен проблем за всички в момента, да накарат предните и задните гуми да работят по един и същи начин. Но пък Ферари бяха най-добри в работата с гумите. Бяха, и сега видяхме в Сингапур какво се случи с гумите. Те не можаха да си накарат гумите да работят в подготвителната обиколка, което е вина и на пилотите, и на отбора, защото температурите на гумите се виждат на екрана. Пилота може да натисне, отбора може да го предупреди. Но как да ги накарат гумите да работят, когато колата е настроена така, че вече влизайки в закрит парк в събота, нали, да запазва гумите в дълга серия от обиколки, т.е. да не ги износва, и тогава идват тия проблеми с настройките. Сега
пилотите могат да бъдат обвинявани и са обвинявани за това, че да речем, за да достигнеш оптимална работна температура, когато тя не е достатъчно добра, просто превключваш при влизането в последните два завоя баланса на спирачките, увеличаваш спирачното усилие, леко дигаш малко температурата, било то предните или задните гуми, което ти е необходимо повече, променяш режима за вкарване на енергия в двигателя, ако примерно задните си много горещи, но то е страшна игра. Нали? Пилота трябва да следи, да премине чисто през завоя, всичко да бъде идеално. Затова и те често пъти казват, ама той, еди, кой си ми попречи, нали? Той му попречва именно с присъствието си, защото той някои от тия операции може да я пропусне. И когато я пропусне, температурата в гумите е по-ниска, отколкото трябва, и става това, което стана с Сайнц. И евентуално, айде Люклер, нали, те му изтриха обиколката. Но Ферари имаха страхотен шанс в Сингапур. Колата им беше супер настроена за състезанието. Реално те имаха скоростта на Макларен. Щеше да е адски интересно състезание, ако на първа редица бяха Люклер и Ландо. Или, защото Ферари бяха те. Всички ги смятаха за фаворити. След петъчния ден, след тренировките, след всичко. Ферари бяха смятани. И сега, как всички ти операции ти ще ги проведеш, е много, много сложен въпрос. Много е трудно. Но има още улични състезания в крайна сметка. Има още 6 състезания. Според мен, Лас-Вегас, както в крайна сметка видяхме. Те хванаха и те изхвърлиха пода от Имола, от Барселона, използваха този от Имола, модифицираха го и направиха под за Монца. На Монца бяха абсолютно в перфектна форма. Да, окей, не можаха да... нали, може би не бяха най-бързи автомобил. Макларен беше най-бързи автомобил. Но Баку бяха на крачка. Баку бяха също супер силни. Така че Ферари според мен също ще се намесят сериозно сега. Дали могат да се преборят за някои от титлите, по-скоро наистина трудно, ако приемем, че другите няма да се провалят. Но пак казвам, какво каза Стела. Чукам на дърво, никога не се знае какво ще стане. Нали? Следващата стъпка, която може да направим, може да е грешна. Ти чуем и тук. Здравейте на всички. Първо, честита годишнина, да продължавате безброй години и все така. Вие частично отговорихте на въпроса ми, но все пак да си го задам. Като фен на Ферари останах много разочарован от уикенда в Сингапур, не че не съм свикнал. Направи ми много силно впечатление, че в петъчния ден двете Ферарита бяха топ 3 в първите две тренировки. Обаче събота те бяха на една секунда от Ландо Норис. И в квалификацията, да, Сайнц се блъсна, ама Люклер направи обиколка и мисля, че Люклер после излезе пред медиите и каза, че гумите са му били с 10 градуса по-студени. Как се случва това и на какво се дължи този спад в темпото от петък точно, към събота? Точно това е, което преди малко казах. Значи гумите се подготвят при всички при едни и същи условия, 70 градуса, едни чокли, да, слагат се там 2 часа и така нататък. И вече от пилота зависи в голяма степен как той ще ги докара до 110 или 120, зависи дали от типа гуми, конкретното температурата на пистата, всичко друго, в тази подготвителна обиколка. Ние затова често пъти с тренера, като коментираме състезанието, обръщаме внимание на обиколката преди старта. Защото тя има същото значение. И ти трябва да си вкараш гумите в температурния прозорец и да бъдеш абсолютно така уверен, че като започне състезанието, ти можеш да разчиташ на тях, че те няма да са студени, както беше с Ферари. Същото се отнася и за спирачките. Спирачките не трябва да са твърде горещи, не трябва да са глазирани, трябва да са в супер кондиция. И това е нещо, на което пилота учи и той трябва да го усеща. Значи Хамилтън в това интервю, което наистина аз винаги ще помня, много, много интересни неща говорихме, защото беше само за пилотирането. Той каза, човек, аз един завой два пъти не го взимам по един и същи начин. Всяка обиколка е различно, всяка обиколка сцеплението е различно, гумите са ми различни и аз трябва да усетя с задника си как да го мия. Нали? Максимално бързо. И това е нещо, което дава големи резултати. Нали? Отбора също работи за това. Те ги напътстват
Те им казват, дигни температурата, студени са ти. Миналата година, къде беше в Джеда, като бяхме и говорих с на Пирели шефа. Той каза, гумите не само трябва да са в оптималния работен прозорец, трябва да са в пика на оптималния работен прозорец, за да бъде абсолютно чисто, особено в такива квалификации. Когато ти 10 градуса, това е ужасно. Ама даде, ама вината не е само на отбора. В случая, вината е и негова, защото той трябва да го усети, той трябва да го види, трябва да го промени. Както и Сайнц, нали? Окей, да, супер симпатични са, готини са, ама човек, ти не можеш да не си разбрал, че гумите ти, нали? Той излиза от колата и казва, ама аз, нали, случи се нещо неочаквано. Жалко е, но не бива да се случва. Просто загубиха една фантастична възможност в Сингапур Ферари за по-добър резултат. Мерси. Предвероятно също. Здравейте, Николай Николов, сказвам аз. Да. Поздравление за сребърната годишнина, пожелаваме ви златна. Пак ще дойдем. Въпросът ми е свързан с взаимоотношенията менеджер-пилот. Споменахте нещо за Уебър и Оскар, но по-скоро моят въпрос е свързан препратка и към Никола Цолов. Въпросът е, менеджерите инвестират ли в пилотите и да търсят после възвръщаемост на инвестираните средства, финансови, или по-скоро пилотите търсят менеджерите, за да им помогнат да достигнат по-високото ниво в Формула 1, естествено. И имате ли информация за някакви клаузи между менеджери и пилоти, чисто финансови, и разбрахме за тази, за дали първи или втори пилот може или не може. И съответно, Никола Цолов, какво може да очаква от Алонсо? Алонсо колко инвестира в него финансово и нещо очаква ли след това като възвръщаемост от него, колко му вярва и общо взето в тази тема? Да, веднага ще ви кажа. Значи, през годините, тия 25 години, де сме направили, правихме преди доста години първо едно много хубаво интервю с Вили Вебер на Михаел Шумахер, менеджера, в Турция беше, и с менеджера на Кубица, който до ден днешен, между другото, се занимава с този бизнес. И общо взето, схемата е и при двамата е следната. Те са хора, които трябва да намерят пари, за да финансират кариерата на пилота, с когото са подписали договор. Значи, в случая с Кубица, Морели се казва неговия, малкото име, не мога да се разсете как беше, но той ми разказа следната история. Той с неговата менеджерска агенция наблюдава 5 момчета в картинга в световния шампионат. Кубица стига до световния шампион по картинг, благодарение на баща си, който, да речем тогава, в ония години, прави компакт дискове в Полша. И забелязват го и финансират кариерата му, заедно с още 4 момчета. С всички тези момчета подписват един и същи контракт. 20% от приходите в следващите 10 години ще бъдат за тях. Значи, те са заинтересовани от това да ги качат максимално високо, да взимат максимално високи пари, за да могат да си върнат всичко това, което са инвестирали в тях, в Формула 3, Формула 2 и евентуално първата година, нали, горе-долу, Формула 1, за да започнеш, както е случая в момента с Колапинто. И той ми каза така, значи, ние с другите 4 момчета не успяхме да постигнем нищо. Робърт, стигайки до договор с BMW в един определен момент, примерно договора му е бил, колко да речем, 20 милиона на сезон, или по-малко, не помня точната цифра, 20% от 20 милиона, те си ги прибират. С тия пари, те са си изплатили разходите по тия 4 момчета, те са им оставени. Нали, и това е само за една година. Нали. Кубица потенциално имаше договор с Ферари, ако не беше станала тази простотия с ръката му, нали, те щяха да вземат много повече. Вили Вер по същия начин взимаше 20% от всички приходи на Михаел Шумахер. Така че това е схемата, по която сега и А14, агенцията на Алонсо, работи с Никола.
Сега, те не инвестират всичките пари. В смисъл, те не плащат неговото участие на 100%, но достатъчна сума. И другото, което правят, е да се опитват да намерят партньори, които да доставят нужните средства за неговото участие. Защото участието в Формула 3, Формула 3 е приблизително 2 милиона на сезон. Евро. Значи, качването нагоре изисква още средства. Примерно 2 милиона и половина следващата година, 5 милиона във Формула 2 да се качи. Приблизително, сега, той е част от школата на Алпин. За жалост, при Алпин нещата не се развиват много позитивно. Те, според мен, ще си затворят тази школа. И ако те до сега дават и средства, защото и те инвестират, както и в Пиастри, между другото, и това беше супер глупост, която направиха, но това е друга тема. Значи те разделят парите, които трябва да получи отбора на Алонсо тази година ERT, нали? Част от парите идват от агенцията на Алонсо, част от парите идват от Алпин, част от парите идват от семейството му и от спонсорите, които те са намерили. Това е при положение, че Никола в някакъв момент подпише какъвто и да е професионален договор благодарение на тях, те си взимат по 20%. Ако той кара 10 години в Люман и пак ще си изплатят парите, които са инвестирали. Това е цялата схема на менеджерството. Между другото е доста сладка и доста доходоносна. Така че стиска много палци, разбира се, на Никола. Там има един Алберто, който се занимава пряко с него, на Алонсо, близък човек. Алонсо, според мен, остава ни 5-6 милиона, защото той не е само Никола в А14. Те водят менеджмента на едно 5-6 момчета. Пепе Марти в Формула 2, колко бяха там? 3-4 момчета. И сега обаче от тях много зависи. Тях много зависи сега следващата година той да е в по-добър влог, по-добри условия, като разположение вътре в самия отбор, повече изисквания и естествено, нали, при едно следващо стъпало нагоре, пак инвестиции, но никой не го прави от алтруизъм. Всички чакат това рано или късно да се върне. Важното е също така, колкото пък ти можеш да си по-независим, т.е. да намериш пари, нали, за да се финансираш, толкова по-добре. Но както казват Алонсо и Хамилтън, ако сега трябваше да почваме, ние не ще да стигнем никога до Формула, защото нашите семейства не имат никакви пари. Вин те пари, които са нужни, защото сега влизат момчета, които виждахте това. Окей, Сарджент да речем, но той, защото е от Майами, нали, там имаше спонсори и така. Но това е. Има надежда в това отношение, че той е в много добра в момента група. Защото, нали, другите силни менеджери са свързани, да речеме, с Никола Тот, нали, който е сина на Жан Тот. Той, да речем, води кариерата в момента на Люклер. И на още 2-3 момчета. И в малките форми. И така. Или пък да се свържеш, както Антонели, по някакъв начин, директно с някой голям шеф. Но при Антонели е много интересно, защото за цялата му така на мълца чух италианци разказваха. Баща му е свързан с федерацията, там има много дебели връзки и те го подкрепят сериозно, защото една италианска цяла гигантска структура да стои за тебе по-лесно. Благодаря за въпроса. Отиваме към наградите, но преди това... Не, още ви. Точно така. Да, благодаря. Исках да кажа само, че аз чета вашето списание всеки път, като се кача на самолет. Това ми е задължителна практика. Моите два въпроса са следните. Един от които е... И двата са по-технически. Да. Един от... Той първия, който винаги съм си мислил, е защо има ограничения в... Мисля, затворения парк, защо просто не оставят отборите да настроят колата максимално бързо да кара в квалификация и после да могат да я пренастроят за състезанието, защото така, не знам, колата ще е най-бърза. И втория ми въпрос е, защото все ми е интересно как все на Ферари така им се получава, моя любим отбор,
че винаги те някакси отсеват колата, хем да е примерно сега на Монца, която е писта за много бърза кола в направа линия, мисля, на правата, нали? В същото време са пък много бързи и в Монако. И някакси, макар че нали, в Аскари се видя, че са по-бавни от Макларан, все си мисля, че уж имат кола, която има хем бързите, хем бавните части от пистата и накрая се получава така, че винаги сме трети. Да ви питам, как така се получава? Ами, не, то е... Не знам как да почнем, може би... Не, нека първо с първия въпрос. Значи, първо, това е тежък анахронизъм. Това да се затварят колите в закрит парк. Той е свързан с желанието и с политиката в един етап от развитието да се намаляват разходите. Значи имаше един период, в който се казваше, че във Формула 1, то беше така наистина. Бюджетите бяха 350-600 милиона на водещите удари. Значи 350 милиона, това са по 1 милион на ден да се изхарчва. И това беше до преди 3 години. Значи това беше тогава започна първо да се въвеждат ограниченията за броя на използваните двигатели, единият тип гуми и идеята в това да се затваря колата в закрит парк е, защото на времето аз никой не забравя, спомням камиона на Мерцедес с 10 двигателя за Макларан вътре за един уикенд, 10 двигателя, значи сменя се на всяка тренировка. И ако това беше позволено, слагат един чисто нов за едното, чисто нов за другото и тогава разликата между тях и Минарди щеше да е 3 секунди на Уикок. Нали, ако нямаше подобно ограничение. И това беше идеята. Но сега, друг компонент е, че пак трябва да се търси компромис. Пилот един вид трябва да се справи с една кола, която не е баш за квалификация, и за състезание. И тогава се получават тия неща, за които си говорим сега тая година в Сингапур. Нали? Тоест, търси се някакво по-балансирано майсторство. Да си добър с кола, която не ти е баш много удобна. Нали? В събота или в неделя. Нали? Често пъти, ако така, Макс, особено в дори последните години, го казва, ами днеска нещата не са добри за мен, ама като мине състезанието, супер беше колата, нали? Защото тя е настроена компромисно за събота, но по-добре за неделя. Така че това е идеята, но произхода на това нещо е свързан с желанието да се ограничават възможности. Сега друг аспект е, че нали, желанието да не се съсипват механиците от работа, нали, сега затова им въведоха и вечерен час, нали, не могат да работят денонощно. Но времето никога няма да стигне. Значи, ако отборите желанието е да продължим през нощта, ще има примерно забрана 15 минути преди сесията да спре да се работи, тогава отборите ще питат защо не може и тези 15 минути да ползваме и по време на самата сесия, така че никога няма да се стигне. Да, така че това са такива наслагвания. То го има и от миналото, нали, един вид да не се прави всичко до абсолютния максимум на възможното. Що се отнася до Ферари, как така се справят на най-бавната и на най-бързата писта? Ами то точно това е екстремността. Значи те имат кола, имат възможности, които ги правят супер бързи. И ги правеха супер бързи в бавните завои. Той в Австралия бяха много силни. В бавните завои, върху бордюрите. Но тези настройки и примерно това ниво на притискане, което имаха в Монте-Карло, то не е достатъчно удобно за по-бърза писта. Нали, смисъл тези характеристики, когато се отиде на средните като темпо, като типове завой писти, не е толкова силна. Монца е другата крайност. Там настройваш колата, нали, с минимално натискане и сега тия механични характеристики, които са качването върху бордюрите, те са пак компромисно направени прямо това да си бърз направите. Значи, ако приемем, че те са били с по-твърдо окачване, което в някаква степен им дава по-добрата скорост направите, е логично да очакваме, че ще отскача повече на бордюрите от Макларан, които са с малко по-компромисна скорост направите, но са по-бързи на шиканите. И то е всичко винаги един много фин компромис. Кое и кое колко ти дава. Те затова изчисляват обиколката като
типове завой, като прави, като профил. Да, като профил, и тогава избират. Даже, нали, често пъти в петъка виждаме как един е с по-плитко крило, другия е с по-дълбоко крило. Един е с по-меко качване, другия е с по-твърдо качване. Един е с програма за добавяне на електрическата енергия в по-голяма степен след излизането от завоя. Другия е в края на правата. И се търси, анализира се самото представяне обиколка по обиколка, завой по завой. Траян даже често пъти обича да го прави. Те са, дали има такива графики по транспондер. По транспондерите, кой как минава. И след това се избира оптималния вариант от всичките тия. Естествено, всичко пак е свързано с това как работят гумите и как се износват гумите. Дали, защото, примерно, единия начин на добавяне на енергия дава една температура в гумите. Гумата след това, да речем, в хода на правата леко изтива, но до колко градуса изтива. Или другия начин, при който ти добавяш повече електрическа енергия в края на правата и гумата излиза по-гореща. Но дали по-горещата гума не ти е по-удобна, като влезеш в шикана, вече е въпрос, на който трябва да отговориш. Супер, всичко това се анализира. Затова те, нали, по 200 сензора има всяка една кола и се изпращат в централите някакви гигатонове, байти информация, които се обработват. Връщат се и се правят следващите настройки. Програмата за тренировките, нали, хората, тренировките са им скучни, но всъщност са супер важни. И сега ние не може, да се казва, по телевизията няма и как да видим това, което наистина се случва. Но поне някой път някак си разбираме. И затова и резултатите по някой път в петък и в събота са много различни. И тази година, понеже за Хамилтън си говорихме, Хамилтън започва някой път много силно и промените в настройките след това обръщат колата. И затова имат тия подозрения, те мръкат. Ама защо? Дали, до те казват, ама ние смятаме, че това е по-добро. Дали, защото данните така показват. Да, но то на него не му е по-удобно. И не само за него, разбира се, за други пилоти. Та това е при Ферари, но аз се надявам, че сега напипаха вече така верния път и да видим нататъка. Супер интересно. Аз наистина не се наемам да прогнозирам какво ще стане в тия последните състезания. Мисля си, че всички ще направят крачка напред. Не смятам, че някой ще сбърка вече, защото те толкова бъркаха, че всеки вече е хванал. И Ферари не може да се прогнозира така или иначе. И не, то са адски много компоненти, нали? Как ще се справят, как ще си настроят колите, които ще дойдат нови. Защото сега ще има сигурно в петък, не знам какво ще говорим, като почне, защото то ще е списъка с промени, ще е вероятно 3 страници. О, има и за Рикардо да говорим и за всичко останало, но ще оставим дамите да печелят наградите сега, като на предишния епизод. Или дано. Добре, при това положение да поканим госпожа Ивона Тодорова, представител на наши домакини от Международния център на Unicredit Булбанк, за да изтеглим печелившите в нашата награда. И да започнем с дигитален компресор, осигурен от Shell, 5 броя. Александър Спасов. Е, Спасов. Александър Спасов. Ето, гледайте. Дамите, не започнахме с дамите, обаче продължаваме с дамите. Диана Матинова. Тя какво получава? Пак. Заповядайте. Меси. Благодаря. Какво да прочете сега? Да, да се. Добре. Йордан Златков. Зоя Пеш.
Заповядайте. Продължаваме с бутилка за вода Мерцедес, осигурена от Силвър Стар, официалният представител на Мерцедес. Чакай бе, имаш още такива компресори, има още. А, добре, после. И може само с напредали партньори. Албера Цанкова. Заповядайте. Еми, супер. Така. Сега пак да сподели. Така ли? Не знам. Ти ще решиш. Божидар. Ко... Козев. Или... Ка... Ка... Кадрев. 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 Кво бе? Ох ти е. Другия път, да. Не, не, всичко, всичко наред, те просто дъто. Нова бутилка. Нова бутилка. Искрен искър. И последва, предполагам. Още една бутилка. Пламен Николов. Отиваме към шапки за феновете на Red Bull и на Маклар. Даниела Данева. Заповядайте. За Макларен ли отиде? Айде сега си да изтегни други фенове на Макларен. Кирил Кунин. Не, този път не. Ето. Ще смениме. Добре, още една. И последната. Рашид Рашидов. Заповядайте. Готови. И? Каквото избереш. Болит? Или какво? Или? Борис Евтимов. Това е с тия специално. Здравейте. Последни две. Тук няма нищо, не, това са кенчета. Последно наче. И той е Димитър Киров. Кенче с... И накрая да кажем за това, че Unicredit Leasing и Unicredit застрахователен брокер виканят на София Motor Show 2024. Провежда се в периода 18-27 октомври Интерекспо Център, като на събитието ще се позиционират с тематичен щанд, вдъхновен от Формула 1. Ако ползвате промокод UCL20, ще получите 20% отстъпка при покупка на билет. Но сега, разбира се, огромни благодарности наистина за това, че бяхме заедно и че отделихме за това.